пъти го изтърва Нетко Колев там. Просто е по-бързо момчето, доста по-здраво. И разликата вече е 54 на 41, 13 точки. Най-голяма става разликата в момента. Има, според мен, заставане в физически аспект. По-крехки стоят нашите момчета и това е години наред така. Връстниците им от други клубове доста по-здрави физически. Мирчев вече с 9 точки. 14 точки разлика. Евгений Иванов. Трудно му е там. Скачат много тия момчета от Пловдив. Евгений е един много атлетичен състезател. Кош на Михаил Танев. Нетко Колев наруши правилата. Не се ориентира там Нетко и наруши правилата, но Танев пък за сметка на това вкарва и има 8 точки до момента. И възможност да ги направи лесно 9. Хубав пас там към Евгений Иванов. И Евгений с 9 точки. 43-57. Нетко Колев. Николай Георгиев много добре го пазят. Фаул на Арабаджийски, 13 номер. Вече е с 4 фаула. Арабаджийски. И на него място влиза още по-висок състезател. Стоян Гранчарски. Арабаджийски е роден през 93-та година. 18-19 годишен. Стоян Гранчарски може би е 205-6 см. Играч с номер 5. Георгиев коригира стрелбата си. 7 точки за него до момента. Фаул на Евгений Иванов. Отсъжда реферката. Гергана Стоянова. Трифон Ботев и Тодор Раданов са рефери на този матч. Разликата от 13 точки стои вече доста време. 6 минути и 20 секунди до края на третата част. Михаил Танев. Много силно момче, здраво физически. При това с много отработени движения. Добре играе в подкошието. Няма да влезе и тази стрела. Много гърмим от зоната за 3 точки. Така и не влиза. Танев там мачка в подкошието. Казах ви. 12 точки за Танев и се очертава много конфузна ситуация срещу последния в групата. Ямбол губи с 44 на 61. Да видим, може би трябва да се смени защитата, не знам какви наставления е дал Андриан Илчев. Кош и фаул, трябва да бъдат зачетени двете точки. Съдията Ботев не знам пък защо се колебае там. Стоян Гранчарски нарушение. Николай Георгиев е вече с
9 точки. Прави ги 10. 47-61. Ненчев и Танев не се разбраха. Иван Тенев. Георгиев поставяме добре заслон там Евгений Иванов. Георги Георгиев с 10 точки. 49-61. Сега в отсъствието на Ера Баджийски трябва да се възползват от него амбулските момчета. Стоян Гайдарски по-муден, по-тромав. С много хубава физика, 205 см разбрах, че е висок. Той е по-малък. Георгиев къса стрелба. Николай Георгиев взе борбата. Михаил Танев, много хубав финт. Много лесно го пуснаха в защитата. 14 точки за Мишо Танев. Евгений Иванов се подложи на чадъра на Гайдарски там. Иван Иванов не сполучи. Танев продължава да мачка в подкошието и вече е с цели 16 точки Мишо Танев. – 49-65. Фал на Иван Иванов срещу Николай Георгиев. Смена. Евгений Иванов излезе от игра. На него място Цецо Ревански. Цветан Ревански е с номер 15. Той е доста по-малък от съперниците. 10-ти клас е. 49-65. Определено днес на амбулския тим не спори стрелбата. Усеща се отсъствието на Ивайло Вучков. Николай Георгиев с 10-та точка. 11-та точка. Стилян Димитров вкарва там. 18 точки има Стилян Димитров до момента. Като че ли накрил стъпа там амбулския състезател. Ненчев карат, Цветан Ревански стъпа накрило, изглежда на дано да няма нищо сериозно. 50-69 резултата. Трябва да се намеси лекар. Стъпва на крака. Дали стъпи на нечий крак, просто дано да няма нищо сериозно, да се възстанови по-скоро. Играта се подновява. Тенев. Опитва се той да е такова, само няма как да стане така. Нетко Колев много лесно позволи да бъде преодолян от номер 11 Мирчев, който вече има 11 точки. Не искам да казваме такива неща за момчета, но доста повече трябва да се стараят и
Това все пак става въпрос за игра с екипа на Тунджа. А този екип има достатъчно традиции и трябва да се защитава по подобаващ начин. Сега с номер 7 на терена е Божидар Черпанлиев. На място на Натко Колев влезе. Според играта е на играчите, на състезателите, от които се чакаше да поведат отбора към победа. Евгений Иванов, Николай Георгиев. Евгений има всъщност вече 10 точки. Но тук изпускат, когато той е състезател с номер 11. Мирчев се скъса да вкарва през второто половина. 13 точки. 51-73. Много не сполука при стрелба от зоната за 3 точки. Разликата е цели 22 точки. Пак Мирчев, този път Черпанлиев го забрави. 18 точки, не, 15 точки за Мирчев. Николай Мирчев. Георгиев получи добър пас там от Николай Георгиев. Георги Георгиев е с 12 точки. Като цяло отбора на гостите играе доста по-полезно. Михаил Танев. Никакво решение за него в защита. Ето ги 19 точки на Михаил Танев. Георгиев взе борбата. Последна минута на третата част. Черпанлиев. Добре подаде там на Николай Георгиев. Той вече е с 12 точки. С 13 точки Николай Георгиев. Танев взе борбата. Сега няма да бърза Мирчев. Стилян Димитров. Черпанлиев фаулиран там от състезателя с номер 11 Мирчев. И Черпанлиев би трябвало да изпълнява 2 наказателни удара. В бонус